Ами да, брат, взех си изпита по химия, имам тройка. И първия път, като си видях номера и мисля, не повярвах, че имам тройка. Али мисля, че съм скъсан, защото нищо не знаете, почти нищо съм писал. И като видях това, нали, листа, който е сложен на таблото и те изкрещях от радост. Госпожата излиза от стаята и вика, какво ти става? Може ли малко по-тихо, че пише? Много се кефи. Тройка по химия. Между другото, мисля, че ще имам четвърка, да много учих и четох за този изпит. Нищо. Когато и станало такова. След тая. Трябва да взема сега пика и физиката. Пик сега ще чета, човек, редовно. Даже няма да излизам навън с приятели, нищо няма. Телевизия няма да гледам, порно няма да гледам, няма да surфирам в нета, нищо няма правя. Ще чета по пик. Че Данчо Лудия ще наскъса. Данчо Лудия. Стерлиците и котките. Жена му го зарязала и сега живее с котки. Нищо, много завиждам пък. Ами добре. Ами аз ти отговорих на клипа, на въпроса. Как на клипа бах ти? Отговорих ти на въпроса, ама човек, предполагам, че ти си Красо, нали? Защото си анонимен. Не знам кой ми пише. Ами така. Айде ще ходя да пикая, човек. Айде, успех на изпитите.